повечето хора се чувстват неуязвими сред хора. Повечето имат професии. Аз също. Повечето искат хубави дрехи, за да се чувстват добре. Да привличат внимание, когато са сред хора. Не привличам внимание. Нямам хубави дрехи. Почти не ме забелязват и слава Богу. Обичам нещата, които и другите хора обичат. Физически упражнения. На тях държа много. Държа да съм винаги в кондиция. Необходимо ми. Обичам и кафе, но в умерени дози. Обичам и информация. И тя ми е нужна. Обичам разходки, животни. И детето си. Него наистина го обичам. Много. Мразя цигари. Мразя храненето в движение. Мразя чистачка, която си хвърля фаса след като е почистила. Повечето хора се изнервят от движението в града. Бързат, привличат внимание. Явно имат нужда, след като са недоволни. Не обичам да бързам. По принцип не обичам да ме препират. Макар че се примирявам, като други. Две входни рани в сърдечната област от куршуми с изместен център на тежестта със сигурност ще съсипят и белия дроб, и талака, и стомаха, и черния дроб. И изобщо ще направят всичко на дреб. Смъртта ще настъпи след около 2 минути от масивен кръвоизлив. И това при условие, че не съм засегнал сърцето, разбира се. Ето това разбирам. Но отново не привлякох внимание. Повечето хора са ужасно уязвими най-вече сред хора.